Къде сме, батка? Как къде бе, тапак? Дубай, бе, човече, Дубай! Това е прелест, това е изящество, това е Дубай, бе! Бе, ужас, бе, от тези светлини ще получа епилептичен припарък, бе. Абе, ти си страшен за дърсеняк, бе, помпа. Не виж, че това е истинския нощен живот, бе! Какво ми говориш на мене, какъв бил истинския нощен живот? И аз съм слягал веднъж след 22 часа. Чакай малко, бе. Нали кажа, че слягах с петлите, бе? По някой път става студенчко и... А, помпа? Е, това е фонтан. Какво ще кажеш? Къде ще видиш на друго място такъв фонтан, бе? Абе, на селото на дядо Станчо. Айде пак. То не е точно фонтан. То даже и вода не е точно. Но веднъж като се спука тръбата на мръсния канал, после цял месец всички плуваме в гъсти, гъсти, гъсти. Да се бяхте изправи след това гъсти, бе. Ваш фонтан. Само се огледай, човек. Само се огледай. Тук в Дубай са истинските жени. Това са най-големите красавици. Тук са истинските коври, човек. Yes. Да. Те въобще дали слагат нещо в устата си, бе? Гледай колко са. Хърбави ли? Да. Е, как мислиш? Разбираш, че слагат нещо в устата. Как иначе ще дойдат в Дубай? Ти лут ли? Помпа, имай предвид, че в цял свят няма къде да пиеш такива коктейли. Ето, примерно, това е моя, струва 7483 долара. Еко. Нещо работа, ще продам малко слушалки и готово. За колко малко? 7483. Аз ти си взех едно днес кафенцето за Дубайско. Много хубаво. Аз си пих бозата и лия се взех малко глупо. Идеал. Е, помпа, гледай. То е изящество, то чудо, то технология. Ти гледай какво правят хората. Всеки остров си е в различна формичка. Това е пълна газария. Чакай. Какво да те чакам, бе, човек? Това след милион години да искаме да го направим, не мога да направим. Това изобщо не е за нас. Тая технология не е за нас. Гледай. Ей, това там, какво е тогава? Ей, това там. Помпа, дай се махаме, само ме излагаш. Чакай малко, е. Ти да ни крадеш сапуните и шампуаните, бе? Може би. Абе, ти... Човек, имаш ли акъл? Да донем в най-скъпата страна, в най-скъпия хотел, на най-големия лукс, на най-голямата газария и ти да крадеш сапуни и шампуани! Сега така, както го казваш... Човек, винаги се разсъждава на дребно, бе. Сърбу. Ето аз, например, вече натоварих матрака, оня големия диван, той хотел, че и него ще го взема. И вечер не би съм хванал с флекса оная златната мивка, да я нарежем и да я взем. Малко мисли, бе. Ще какво, батка? Дай тебе аз да вървам едно специално място. Какво ще кажеш, а? Да бе, да креш, ма за креш. Помпа, какво е това място, къде ма докара, бе? Това, батка, е селото на дядо Станчо. Вдишай дълбоко. Усещаш ли? Помириш ме, човек! Фашки! Гледай ми краката, бе! За какво трябваше да минаваме от тука? Гледай ми краката, за какво трябваше да минаваме от тука? Трябваше да минем през тази спуканата тръба, за която ти говорих. Само ще там са фашки. Що пак тук през калтекът минахме е много яко, нали? То това не е кал. Какво е? Фашки пак. Човек! Ще ме пипнеш пак. Махни от той куче от мене, бе! Ше, батка, с тези твоите коктейли в Дубай за по 7000 и нещо, искам само да опиташ, ей това е истината. На дядо Станчо до машарката. А, колко ще ми струва това? Е, колко ще струва? Половин черен дроп, някой друг спомен. Ти мен ли ще плашиш, бе? Шматка. А? А? Какво ще кажеш, батка? Много яка ракия, брат. Нали? Ти ма да. Дядо Станчо, чуваш ли? От кого правите, бе? От кого я правим? От фашки? Бон ти, дядо Станчо, си ти всичкото! Те полезни, бе! Помпа, да речем, че... Айде, горе-долу, добре работа, ма... Човек, къде са ви жените, бе? Батка, едно време, ако знаеш колко хубави моми имаше тук, цялото село само с красиви моми. Обаче един ден се появи най-прекрасната и те просто изчезнаха. Сигурно ги е засенчила. Не, просто ги изяря всичките.
Не. Не ми казвай. Не. Да, да. О, човек, оправи се! Марче, скъпа моя! Момиче, долу, спокойно момиче, долу, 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 долу. Марче, стига с тези петли, бе. Просто бях малко пиян тогава. Стига, ела, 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 ела.